Здравейте, мили дами! Вие сте с Мама Гуру. Аз съм Невена и вярвам в гуру силите на всяка мама, повече отколкото тя вярва в тях. И понеже априлските дъждове все някога ще спрат, ако все още там, където сте вие, те не са спрели, и ще дойде време за страхотни разходки, според мен е полезно да обменим малко опит по темата какво хапват децата, когато са навън. Предполагам, че и вашите мълчугани, когато излязат навън на разходка, изведнъж придобиват нечуван и невиждан апетит. Може в къщи да не са особено хапващи и пиващи, но когато са навън, децата винаги са гладни и жадни. Поне тези деца, които аз познавам, са така. Затова в днешното видео ще ви разкажа с какви лакомства засищам глада на малката Аделина, когато сме навън на разходка. За тези от вас, които не ме познават, аз съм майка на малката Аделина, която вече е на цели 2 години. И така, аз съм почитател на здравословното хранене. Като казвам обаче здравословно хранене, бих искала да уточня, че не изпадам в особени крайности. Изключително много се възхищавам на хората, които избират определен режим на хранене за себе си и за своето дете и успяват да го спазват стриктно. При мен обаче по-скоро битува разбирането, че домашно приготвената храна, която е с добре подбрани съставки, е напълно достатъчна, за да може да даде на детето това, от което той има нужда, за да расте здраво и силно. Проблемът обаче идва, когато излезем извън пределите на своя дом. Когато сме на разходка с други деца или пък отидем на детската площадка и нашето детенце вижда как другите сладко-сладко си хрупат разни пръчици, бомбони и всякакви такива други неща, то започва също да огладнява, започва да осверепява и да иска да нападне тези неща. Може би не всяко детенце е така, но нашата сладка Аделина е голяма лакомница и преди беше такава, и сега е такава, и когато излезем извън къщи и въртнем ключа на вратата, нейният апетит се удвоява, та даже и утроява. Поради тази причина аз се опитвам да контролирам вредните неща, които тя приема, като от една страна вземам някои неща от вкъщи, които аз съм приготвила, и от друга страна имам на ум приятни алтернативи на това, което повечето деца хапват, които на нея също да изглеждат достатъчно интересни и така вкусни. Едно нещо, което тя много обичаше в миналото и вече не е чак такъв фен на това нещо, това са домашно приготвените палачинки. Преди доста често, когато излизахме навън, правих палачинки в къщи, навивах ги на ролца, заедно с нещо сладичко или пък соленичко, това, което съм сметнала, че на нея и се хапва, и ги разрязвах на 2 половинки, така че да станат едни мини палачинчици и тя да може да ги хапва удобно навън. След това, когато видях, че това е омръзнало, започнах да правя различни вариации на домашни сандвичи, като ги нарязвах на триъгълничета или на някакви други по-малки форми, което да й позволява да ги държи спокойно в малките си ръчички и да ги хапва без много да се цапа. Сега, когато вече порасна, тя проявява повече интерес към нещата, които вижда, че ядат другите деца. Нещо, което определено тя много обича, това са бомбоните. Понякога, когато имам време, а това не е чак толкова често, тъй като и аз съм работеща майка и отглеждам детето си без помощта на баби, та когато имам някакво свободно време и мерак за тази работа и правя домашни бомбони от смлени сушени плодове и някакви други неща по свой избор. Рецепти в интернет има безкрайно много за такива бомбони. Тези сурови бомбони са доста сладки, но за сметка на това са без добавени изкуствени захари, което за мен е важно и успокояващо. Нещо друго, което Ади много обича и което на мен ми допада, е царевицата. По този начин, независимо дали носят царевица от къщи или пък и купят царевица на кочан или царевица в чашка навън в парка, тя си хапва нещо, което не е особено вредно. Друго, което е много лесно за носене и за приготвяне съответно, са някакви нарязани плодове. Ади преди много обичаше ябълки, също така беше фен и на портокалите. Напоследък обаче забелязвам, че изключително много й харесват ягодите, затова често купувам ягоди, които мия и нарязвам предварително в къщи, така че отново да бъдат удобни за хапване. Друг плод, който харесвам за навън, това е бананът. Може да се носи просто така, без да е обелен, или пък да го обелите и да го нарежете и да го приберете отново в кутийка за изпът, както вашето дете предпочита да го хапва. Аз
използвам и двата варианта. Вече в зависимост от сезона може да взема грозде или пък нещо друго, като диня или пъпеш. Зависи, разбира се, и колко ми се пере. Но тъй като няма как да избегна нейния поглед да бъде привлечен от разни опаковани храни и на тази възраст, честно казано, аз не искам да причинявам нито на нея, нито на себе си стреса, да й отказвам категорично това, което тя толкова много желае, се опитвам да намеря нещо опаковано, което да се доближава до вида на вкусотиите, които хапват нейните връстници и приятели, но същевременно да е с приемливо за мен съдържание. Често пъти купувам, например, сурови барчета. Много често, когато се сетя и съм в голям магазин, купувам няколко сурови плодови барчета, с които мога лесно да я изненадам, като я взема от яслата и тръгнем на разходка. Има най-различни марки на пазара. Вие може да си изберете нещо, което ви е удобно, в смисъл такъв нещо, което се продава в магазините, които посещавате, но определено тези сурови плодови барчета държат моето съзнание спокойно, съвестта ми е чиста и аз си давам нещо, което на нея наистина много й харесва. Друго, което съм забелязала, че иска да опитва често вече, са соковете. Когато беше по-малка, тя не можеше да пие от сламка. Можеше да пие от чаша, да пие от шише, но сламките не бяха в нейния арсенал с неща, от които може да пие. Съответно, тя нямаше никакъв интерес към детските сокчета, които обикновено децата разкарват насам натам. Наскоро обаче тя изневиделица и заяви желание да опита да смуче от една сламка, която й беше на разположение, и когато й се получи, това предизвика голям интерес у нея към всичко, което може да се пие с сламка. Съответно, започна да обръща голямо внимание на соковете, които другите деца пият, и да иска такива като тях. Ако и купя фреш или направя фреш от къщи и го сложа в нещо, което е без сламка, тя не го приема. Затова имаме и чаши, и шишета от стъкло, които са с сламки, за да може тя да пие домашно приготвен сок навън, но от сламка, и да се чувства добре. Нещо друго, което купувам като заместител на соковете, е бебешко биопюре. Намирам такова в магазините на Lidl. Той е в една удобна опаковка с накрайник за смучене и на нея това е прилича на сок и я прави много щастлива, защото е шарено и е купено. И последната вкусотия, която знам, че на нея много й допада и може да засити глада й, когато сме навън, това са корабийките. Тя много обича меденки и корабийки и аз се опитвам или да правя и да й нося в себе си по няколко корабийки или пък меденка, която да й дам, или купувам. Но отново, освен когато не съм притисната от обстоятелствата, се опитвам да направя разумен избор и да купя нещо, което да държи моята съвест чиста. Аз съм си намерила един вариант, не съм срещала много алтернативи на това нещо и затова ще го споделя с вас в днешното видео. Това са продуктите на корабийница. Те имат плодови корабийки. Наскоро открих едни супер корабийки, които са супер плодове и са доста засищащи. Имат също така и меденки и всички тези неща Ади много ги харесва. Затова, когато излизаме на разходка и знам, че тя ще бъде гладна, което е всеки път след ясла, обикновено и вземам една такава корабийка или пък съм купила предварително от магазина няколко и просто нося една в себе си. Тя наистина много ги харесва и мога с ръка на сърцето да кажа, че обикновено половин такава корабийка я засища. Това от една страна е добре, защото не яде твърде много захар, независимо, че става въпрос за естествени захари. И от друга страна е добре, защото мама също може да си хапне половин корабийка. И накрая ще ви споделя една рецепта, която имам директно от корабийница, за това какви сладки вкусни корабийки може да се направите в домашни условия. Надявам се рецептата да ви хареса. Ще се радвам да споделите с мен в коментар под видеото какви лакомства носите или купувате на своите деца, когато сте вие навън с тях на разходка, и какви неща абсолютно не желаете да им давате, за да може да се обменим отново полезен опит. Не забравяйте да се абонирате за моя YouTube канал Мама Гуру и да ме последвате в Instagram, където споделям любопитни моменти от нашия активен живот с малката Аделина, моя мил съпруг Велизар и косматата ни Клара. И накрая, но не и по значение, ако все още не сте проверили новия ми сайт bgmama.guru, направете го, знам, че няма да съжалявате. Чао и до нови срещи, мили майки Гурута!